Дома часовник трака с лъскави стрелчици. Тик-так, тики-така, ставайте, дечица. Тик-так, тики-така, ставайте, дечица. Две момченца ни плескат. Тази се умори, не мога да си тежичка, миличко. Чица. Хоп. Ти не спираш всички юлки, пилеце. Какво? Какво? Какви ли сега искаш? Тик-так, тики-така, става като кукличка. Още няма. Чакай. Тик. Айде. Ох, край. Не мога повече. Не може билет. Да. Какво? Искам още един път. Ей, командирче, стига, маме, изморихме се. Сега си умори. Чакай да почина.